Здравейте, приятели! Сега ще ви демонстрираме таблета, който абсолютно всеки ще получи, когато се запише на курс категория B в автошкола Тони Краси. Най-важният компонент в целият таблет е гаранцията, която всеки получава, която е 2 години. Т.е. дори след завършването на курса вие получавате гаранция за 2 години. Така продължаваме напред. Това е таблета, 7-инчов. Android таблет, абсолютно подходящ за игри, филми и сърфиране в интернет. Така. Сега ще ви демонстрираме. Да. И самата работа на таблета. Ето така. Супер. Така. И това е. Заповядайте в автошкола Тони Крас да получите своя подарък.